Виждате ли, уважаеми приятели, като ставате бокуците до контейнерите, как пречите на Екопак и на другите фирми? За какво става въпрос? Сега, уважаеми приятели, какво ще кажете? Активен съм, но сега Екопак да минат и долу от центъра. Целият град трябва да го минат. Това е сигурно. Видяхте, писах в той и ето. Това така се прави. Благодаря на Екопак, че се усетих. Значи, признавам ги, че вече има малко действие. Само да сменят днес контейнерите се тук долу, където им площадката и всичко ще бъде окей. Защото да може хората да фалят разделно. С нощите там имаше един голям кашон. Ето тук точно. Аз го накъсах, го таковах, той беше малко и накъсан. Нафалях го в синия контейнер, това е. Вижте колко шишета, колко нещо. Чувате ли звука? Пълно. Долу-горе. За какво става въпрос? Ще малко паднаха и долу. То много нещо. Там паднали стъкла, ама не ще ги вземат. Паднаха долу до белия контейнер. Сигурно ще ги вземат.